Правомощия на собственика. Собствеността е призната и гарантирана от закона възможност на едно лице да владее, да ползва и да се разпорежда в рамките на закон с определена вещ и да иска от всички други лица да се въздържат от действия върху нея, доколкото техните права не го позволяват. Правото на собственост е абсолютно, имуществено, прехвърлимо, сложно и безсрочно. Като сложно субективно право, то се състои от три правомощия – владение, ползване и разпореждане. Единството на трите правомощия позволява на собственика да извлича в най-пълна степен ползите и икономическите изгоди от вещта. В това се състои пълнотата на правото на собственост, с която то се ограничава от останалите вещни права.